Бременна кобила била на път да роди, но ветеринарният лекар откривал, че не са жребчета. Дакота, 3-годишна кобила, била намерена вързана в изоставено поле от Лиза, ветеринарен лекар. Кобилата била много бременна и е можела да роди всеки момент. Но след като Лиза я е довела в клиниката си, били минали дни без никакви признаци, че жребчето ще се роди скоро. След това състоянието на Дакота се е влошавало ден след ден. Коремът й е продължавал да расте и Лиза е била ужасно притеснена за нея. Тя веднага усетила, че нещо не е наред с кобилата и решила да направи ултразвук, за да види какво се случва. Но когато открила какво има кобилата в себе си, не е могла да повярва на очите си. Кобилата не е била бременна с жребче, а с нещо много по-ужасяващо. Това, което имала тази кобила в себе си, наистина ще ви ужаси. Абонирайте се и напишете кобила в коментарите, за да качим продължението на историята.